От самата форма на лицето му можем да кажем, че Брад Пит е човек, който е готов и способен да повежда хора след себе си. Има онова вродено чувство да помага, когато може. Но със сигурност в по-младите си години е бил човек, който е носил бунтовническото чувство в себе си на промяната. А долната част на носа му показва, че не обича ограниченията и ще търси свободата си. Но не е единак, а ще дава подкрепа на околните. Долната част на лицето му и челюстта му показват, че реши ли нещо, ще си го отстоява. И да, понякога може да бъде вглъбен собствената си гледна точка, до степен да не успее да разбере другите и техните мнения. Затова показва и разположението на очите му. И още нещо важно. Виждате ли онази бръчка в ляво до устата му? Тя показва, че той е намерил вътрешната си опора в трудни за него времена и притежава онова качество да повдига духа на хората край него и да ги окуражава. И те наистина се чувстват добре от това.